Кампанията има за цел да поощри доброто владеене на българския книжовен език. Благодарение на тази инициатива, всеки старозагорец и гост на града можеше да провери своите знания по правопис чрез тест по грамотност, съобразен с възрастта му, а най-добре представилите се участници получиха награди от организаторите. По време на тестовете представители на образователен портал Академика.бг правиха безплатни консултации по правопис.